Здравейте, приятели! Вие отново сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Здравейте! Аз съм Румен Ковачев. Днес заедно с вас ще направим ретроспективна разходка по пътя на 2013 година, който извървяхме заедно с вас, зрителите на ТВ1. И тази година ние, екипът на предаването Пътят, потърсихме възможност да ви срещнем с хора, които имат интересни занимания, а посоките на търсене са нетрадиционни. Някои дори много малко познати. Днес пътят, който ще извървим заедно с вас, ще ни припомни част от нашите гости. През 2013 година отделихме голямо внимание на онези терапии, които по изключително безболезен и много приятен начин въздействат на нашето душевно и телесно здраве. Запознахме ви с горджиевските танци, с барабанната терапия, светолечението, ароматерапията и арт-терапията. Нека си припомним част от тези предавания. Идва пациент, не сте подценили нищо, от всички страни е огледано неговото състояние, консултирано е с всичките специалисти, които участват в работата на вашия екип и е взето решение да се приложи цветотерапия. Mm-hmm. Как се случва това? Това вече се случва по различни начини. Аз ще ви кажа основно ние как работим, въпреки че съм чувал за доста варианти на работа. Като започнем от тези методи, които датират още от древността. Облъчване с светлина, която преминава през цветен филтър и съответно променя вибрацията си и излъчва определен цвят. До стоене в стаи, които имат определена светлина, цвят на светлината и един куп фактори. Ние сме избрали една по-специфична методика. Успяхме да попаднем на уред, който е много интересно направен. Може дори да го демонстрираме. Да, разбира се. Тези, които са го правили, са кръстили методиката цветна DNA, ДНК терапия, но като термин с препратка към ДНК, за това може да поговорим после. И са разработили тези финни малки светлинни топчета, които излъчват светлина в определен частотен спектър, т.е. с определен цвят. Специфичното при тях е, че светлината, бялата светлина, която се излъчва, не минава през цветен филтър, която горе-долу ще ограничи частотния спектър, а минава през кристал, който е така шлифован под такъв ъгъл, че да пусне целия спектър на определен цвят от светлинния спектър. И по този начин имаме доста богат нюанс, богат на нюанс и цвят. И ето по този начин, чрез натискане на копчето се активира, да, и се поставя на определени места точка в тялото. Случая, след такава правена диагностика, самата терапия започва от втори център, откъдето започва проблема. И вследствие на него страда пети, т.е. щитовидна и паращитовидни. И оттам всичките тези нарушения в секрецията на тироидни, метаболитни хормони и хормоните, които седат за калциофосфорната обмяна в организма. И как въздействахте върху втори център? С какъв цвят? Втори център в случая е оранжев. С оранжев цвят? Да. Какво? Облъчвахте определена точка? То е комплексно терапия. Mm-hmm. Следиме, все пак имаме опорно-двигателна, виждаме, както каза Жоро, за отпушване на финните енергийни канали. Използваме най-вече юмейхото, което вие споменахте, като наместваща терапия. След това преминаваме към по-финното, към по-финната терапия, в случая цветотерапията, където въздействаме с оранжев и с зелен. В случая тук активираме и тимусната жлеза, за да може имунната система да бъде подобрена. И става... Значи четвърти влиза в... Да, защото са близко. Да. В общата терапия. Дори на
като жлеза за тимуса в последните години вече се установи функцията му като енергиен балансьор в тялото. Говорим на чисто физиологично ниво. Да. Осигурява енергийния баланс в организма. И вече самият цвят, на който центъра, който е свързан с него, реагира, може да ни послужи, за да въздействаме на него, на работата на самата жлеза. Както вече анонсирах, ще си говорим за арт-терапия. На кого най-напред му е хрумнало да използва изкуството за преодоляване на различни здравни проблеми? Ами, както става по някой път с човешките нещата, които хората откриват, едновременно се заражда идеята в Америка и в Европа, в Англия по-точно. Горе-долу по едно и също време възниква арт-терапията, специално ако говорим за нея като използване на изобразителното изкуство в терапевтичен процес. Защото това е тесния смисъл на това понятие. Оттам нататък са възникнали и много други форми. Музикотерапия, данс терапия, танцова терапия и така нататък. Това е доста революционно в някакъв смисъл, като се има предвид, че до тогава психоанализата е била така водещото и е била в разцвета си, да промениш някакво основно виждане на идеология, да го кажем в кавички, която е в разцвета си в момента. Действително иска много революционно мислене. И всъщност самия Фройд, знаем, че се отнасял към изкуството като форма на сублимация, да не навлизаме там в терминологии, които не е толкова важно да се знаят и да се разбират, но не е виждал в него, в занимаването с изкуство, терапевтична стойност. Терапевтична... Споменавате Фройд, това означава, че арт-терапията е нещо, което се случва след него. Определено, десетилетия по-късно, и тя подлага някакси част от неговите виждания на радикална промяна. Ревизия. При нея това е една от формите на активна терапия, т.е. не думите са това, което обменяме в процеса на сесията, на терапевтичната сесия. Както виждате, има действие, от което, и то е първото, от него следва някакво интерпретиране, ако ще се търсят интерпретации на вътрешния свят, на това, което сме изразили чрез това действие. Приятели, днес в предаването Пътят ни гостува Веселин Димов. С него разговаряме за горджиевските танци. Танците на осъзнаването. Нека да ни разкажете как човек, който се занимава с горджиевски танци, успява да намери отговор на въпроса кой съм аз? Или кой е той? Този, който стои срещу мен. За кой е той, по принцип, не е фокус в заниманието. Кой съм аз присъства постоянно. И основното при това е, ако човек има личност и същество, с личността в горджиевските танци не се занимаваме. С всички тези неща, които сме научили за себе си, като къде сме се родили, кои са родителите ни, как се казваме, какво сме научили, какво не сме научили. Това, което ни дефинира като единен граждански номер, социално положение и така нататък, това не се занимаваме. Това не е фокусът. Фокусът е това, което това, което наричаме съществото. Това, което е същностно неотделимо от нас. Това, което става, когато всичко свързано с личността се срине.
ако всичко това се срине, ние продължаваме да съществуваме, нали така? Това, което остава, същината. Имате ли информация от кога датира този вид терапия? От кога човечеството ползва ароматите? Много, много отдавна човечеството ги ползва и във всички древни източници могат да се намерят рецепти, като такива най-популярни, разбира се, са древноегипетските. Рецептите на Клеопатра, която е ползвала, ароматите, разбира се, в рози се е къпала. И във всяка една страна се знаят, в смисъл във всяка една общност и народност, се пазят различни тайни, които са се пазили от жреците, от шаманите, и те са работили естествено на основата на екстракти от растения. Как ще ги наречем? Нали, има много различни наименования, но е без значение. Когато се вари нещо и се диша парата, това е лечение. Нали, дали ще го наречем ароматерапия или билкотерапия, какво значение има? Нали, когато специално правим масаж и добавяме, е масаж с етерично масло. Нали, може да се нарече също ароматерапия. Когато се опитваме да оздравим пространството около нас и капваме няколко капки на мебелите, на пода, в гардероба, даже против мулци, примерно. Нали, това също е ароматерапия. Когато чистим след гости, след пушек, нали, на димена, помещението или кабинета, също е ароматерапия. И даже когато се опитваме да си попинем нещо, което е с прекрасен аромат, можем също да го наречем ароматерапия. Да, ще стане дума и за това, но понеже предложихте да направим демонстрация... То е много просто. Бали няма да се притеснявате това, което ще ви покажа? Не, да. Разбира се. Много е просто. Ще използваме за целта. Ето тук имаме две перкусионни яйца, които шумат. Така. Режим ги с дясната ръка. Много важно в този момент да кажа, че всички тези неща, които аз правя, за тях не се изисква някакви предварителни музикални способности. Изобщо никаква предварителна подготовка. Подготовка. Тоест, идеята за допускане на грешки, за това да се изложи човек, това не представлява и не е въобще важно. Не съществува. Да, не съществува. Дори понякога да грешиш е много по-добре, защото всъщност ние разбираме, че грешката е портал към новите неща. Ако ние грешим, няма начин да не опитваме да правим нещо ново. Добре, значи, така. Имам едно условие преди да почнем. Значи, може ли си помислите за нещо, което е неприятно, неприятно задължение или нещо неприятно, което следи за него, не се чувствате добре. Така, избрахте ли си нещо такова? Да. Добре. И второто условие е, вие може да продължавате да си мислите за това нещо, но трябва да изпълнявате всичко, което аз ви казвам и да се опитате да бъде перфектно. Да се опитвате. Така, значи аз ще броя от 1 до 4. Ръката е лицето в дясната ръка, от 1 до 4. И десния крак трябва да стъпи на 1, левия на 2, десния на 3. Като ходене, се находиме. Нека лявата ръка да сложим на лявото коляно. Сега отборяваме пак от 1 до 4 и искаме удар с лявата ръка на коляното точно на 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, сега само на 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, сега на 2 на 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, последно, 2, 3, 4. Добре, страхотно се справихте. Приятели, вие сте с коледното издание на предаването Пътят. Днес заедно с вас правим ретроспективна разходка и си припомняме темите и гостите в нашето предаване. За екипа на предаването Пътят, възможностите за постигане на здравословен начин на живот са приоритет.
От вашите обаждания и писма разбираме, че тези теми ви интересуват много живо. Поради това, два пъти ни гостува известният специалист по минералите в България Иван Митев и неговата съпруга Гергана Митева. Семейство Митеви се ползва с завиден авторитет не само в България, но и сред колегите си извън пределите на нашата страна. Две предавания направихме из познавача на билките Емил Елмазов, който възроди най-древната българска пшеница – лимеца. Да си припомним какво научихме за минералите, билките и лимеца. Хората използват все повече билки. Защо? Според мен не само лекарствените алергии, които напреднаха в последните години, не само известния така, недостатък на днешната медицина, че тя много изследва, а малко ликува и повече оперира. Значи, тази интересна зависимост изглежда не се харесва до край на хората и те усещат в това сякаш някаква не достатъчна грижа по отношение на лечението. Те искат да опитат силите на природата и ако преди 20-ти години някъде от 2 до 3% се наблюдаваше прираз годишно на хората, които избират природната медицина, сега мисля, че станаха 5-6 на година. Някъде около 35-40% от хората днес, а в някои страни на Европа твърде повече, доказано според техните статистики, например в Германия 55-60%, първо изпробват щадящите методи на природната медицина, част от което са билкознанието и билколечението, и едва тогава, ако не успеят да си помогнат, тогава се връщат към така изследванията на физико-химическата медицина и нейните лекарствени химически въздействия. В нас положението е май по-различно. Значи човек първо отива, прави се изследвания в официалните клиники, след което се подлага на известни оперативни въздействия, след което получава подобрение или не получава подобрение, или получава влошаване, и при третия случай идва при билките и казва: тук ми е последната надежда. Такива промени се наблюдават напоследък в отношението на хората спрямо билколечението. Добре е, че с последните промени, откриването на кабинети по алтернативна медицина се улесни и не зависи единствено и изключително от местните лекарски колеги, които по-рано просто спълваха това, тъй като много добри днес са онези лекари, които успяват да отделят воля и сили да се запознаят с, поне в основна част, с билките и с тяхното въздействие и да ги прилагат в своята практика. Имам чувство, че в момента те са най-уважавани от публиката, но други, които безпочвено и цялостно отричат въздействието на билките, по-скоро си навличат едно отдалечаване на своите пациенти или на някои от своите пациенти. Така че в момента има твърде по-сериозно влечение и твърде по-интересни възможности за един добре обучен специалист, лечител или билкар. Лимецът е най-древната пшеница, поне на Балканите и в Месопотамия, и то особено еднозърнестия лимец. Той е единственият диплоид, т.е. със семен хромозомни двойки. Трудно прави вариетети, трудно се комбинира, има изключителна устойчивост
и какъвто го намираме преди 17 000 години в различните разкопки, такъв той сега, какъвто е в пирамидите египетските, такъв е в тракийските светилища, такъв той расне днес и в нашите ниви. Една изключително устойчива структура, при това първична. Той е създаден от природата. Твърди се, че той произлиза от дивите житни треви, но днес никой не е успял да получи от така най-късните диви житни треви, най-късно произлезлите, чрез някаква хибридизация или чрез някакъв агрономически способ, никой не е успял да възпроизведе еднозърнестия лимец. Затова някои твърдят, че той има космически произход. Според мен е нужно да се спомене, че това по никакъв начин не е в разрез с официалната традиционна медицина, както се казва, но също така и че се намира вариант за по-лесно оздравяване на дадени проблеми. Разбира се. Минералотерапията не влиза в противоречие с никакви методи на лечение, нито пък с традиционната медицина. Понякога се налага, няма как, понякога се налага да се употребяват лекарства. Не случайно китайците казват, че на действието на минералотерапията се простира до там, до където трябва да пипне хирурга или зъболекаря. Но пък има проблеми, като например рефлексите на нервната система, които са над 150, при които вибрациите на минерала помагат мигновено. Както се казва, като ефектът е като охапване от змия. Веднага се усеща. То добрия ефект, за разлика от охапването на змията. Защото ние можем да имаме много проблеми, които в България се формират като диагнози. Докато в един германски кристалографски център, ако се оплачете, примерно, от главоболие, никой няма да ви каже, че това е мигрена. Просто ще ви кажа, това е рефлекс на нервната система с сърцето. Оттам проблеми с панкреаса, оттам проблеми с половите жлези. И ако ние знаем какво се случва, ние много лесно можем да въздействаме и да подобрим този статус. Като, например, преди 100 години, един човек, който е живял преди 100 години, той не е можел да събере, той е събирал впечатленията, които ние събираме за един ден, примерно той ги е събирал за половин година. Динамик. Абсолютно. И тези впечатления, времето за подреждане на тези впечатления е същото. Ние няма откъде да вземем друго време. Ние имаме 8 часа сън, за да може нашия хипоталамус, заедно с така наречената лимбична система в мозъка, е по-сериозен и всичко ще се реши. Как стана така, че въобще прекусихте планетата, за да отидете в Китай? Трябваше да съберем всички части на пъзела. Mm-hmm. Той пъзел сме започнали да го сглобяваме от преди 15 години. И липсващите звена се оказа, че особено последните липсващи звена най-трудно се събират. Може би още едно пътуване до Бразилия трябва да направим, за да бъде всичко, картината да бъде идеално пълна. Обаче Китай, пътуването ни до Китай уясни нещата, смисъл такъв, цялата информация, която сме събирали през тези 15 години, световни конференции, семинари, различни форуми в Европа, всичките тези нерви, средства, усилия в всички посоки, това, което сме разпилели, събрахме го и в момента можем да кажем, че разполагаме с база данни, която е невероятна. База данни, която дава информация, нямаща равна на себе си. Толкова 15 години събирана информация от първа ръка. При нас няма сведения, които да са четени по вестници и списания. Всичко е от хора, които са посветили живота си на изучаването на минералите и на най-вече на въздействието върху минералите върху човешкия организъм. Което е не от сега, разбира се, хиляди години. Каза хиляди години, според
теб и според конференциите, които посещавате, все повече науката се доближава до тези древни истини и знания. Открихте ли научни доказателства, както е модерно да се казва сега? Какви са доказателства за това, че минералите въздействат и комуникират с хората? Ами от научна гледна точка кристалите имат различни свойства. И те са, например, електропроводимост, лъчепречупване на светлината, също така транслационни възможности на кристалите, т.е. приемане и предаване на информация от кристалната решетка, тъй като кристалната решетка е най-устойчивото нещо на планетата и най-съвършеното нещо. И благодарение на нея може да се приема и предава информация и също така чрез нея може да се генерира електричество и благодарение на това нейно свойство тя може да приема и да съхранява информация. Тайните на космическото пространство и подробните записи на истории, съдби и хора в Акаша. Тайнствената и невидима обвивка на нашето тяло, аурата и камерата за нейното заснемане. Тайнствената земя Шамбала, извора на езотерична мъдрост и нейните обитатели. Древната тайна на цветето на живота и пробуждането на човечеството от продължителния мрачен сън. Със следващите фрагменти ще ви срещнем отново с хора, които ни учат как да прилагаме на практика в реалния живот вдъхновенията и мъдростта на висшите селения. Винаги се е знаело и за аура, и за чакри. Става въпрос 92-а година, като кажеш има прераждане, има аури и чакри, и се ставаше една организираност срещу това, ти си луд и така нататък, и се едни глупости, които всички духовни хора ги изживяхме на Земята. Цялата шеста раса беше подложена на едно унижение, което продължава и сега. Макар че сега май малко са по-спокойни нещата, не е чак толкова голяма агресията към хората, които се занимават с тези неща. Напротив, един тежък случай имам и в момента да реша. Антидепресантите, които използва фармацевтиката, моите приятели в кавички от фармацията, убиват шеста раса. Доказах го няколко пъти с аура камера в офисите и в центъра имаме и друг уред, квантов анализатор, който изследва ранна здравна диагностика, освен аура камера, засичам и през клетъчно ниво, и през аурата. Може да спрем тези процедури с избиване на шестата раса и ако преди време бяхме малцина, които почнахме пътя за духовната еволюция, сега 4 милиона в България сме от шестата раса. Числеността е важна в сегашната ситуация, т.е. 4 милиона духовни, финни същества, дошли от различни краища на галактиката, искат да изживеят собствената си хармония и любов и срещу тях е изправена една машина, която дори тези хора, които се занимават с това нещо, имат внуци, имат деца в този висок спектър. Сега това, което казваш, ме кара да прочета една мисъл на учителя Дънов. Ще ми позволиш, ти сигурно я знаеш, но за нашите зрители ще е интересно. Та той казва, един ден хората ще видят, че около тялото на човека има една обвивка. Докато тя съществува, човек е здрав, защото тя регулира топлината на организма. Под влияние на лошия живот, тази обвивка се разкъсва и външните влияния причиняват болести. Тази магнетична обвивка обвива всички вътрешни органи и клетки на човека. Нека след като изчетох тази мисъл на учителя Дънов, да обясним какво представлява аурата. Все пак предполага се, че има наши зрители, които не са чак толкова добре запознати. Аурата представлява финната обвивка на човек, на съществото. Нали, един път имаме една обвивка тяло и върху нея в финните структури се нанасят още финни тела. Този чудесен уред изследва 7 от телата. Аз съм направил откритие в книгата, че има 8-12 чакрена система. Т.е. нашия филм продължава и по измеренията, и по галактиките в един широк диапазон. Човек се оказва уникално същество, което живее в мултиизмерна вселена. Това искам да докажа. А аурата е, това е простичко казано, финните тела на човека. В концепцията на Шамбала е залегнала мултиизмерността. Как обикновеният човек може да я почувства?
Oh, well, this is very true. And personally, I'm meeting people all over the world and have been for many, many years in all kinds of situations. And... И този въпрос е много валиден и в своите срещи, в своя личен опит и срещи с много-много хора на обществени места, случайни срещи на летища, на гари и там, където съм чакал. Съм се срещал с хора, които са ми доверявали своя опит и разбира се, аз не казвам при първа възможност всичко, което зная, но те са споделяли с мен за преживявания на своите многоизмерни аспекти или за на поглед към многоизмерната реалност и това съм го виждал навсякъде, във всяко едно кътче на земята и основната трудност тук е, че хората не знаят как да обяснят тази опитност чрез главата си, те не знаят как да обяснят на себе си тези свои преживявания. Да, благодаря ти. Има ли рискове за човек, който бързо навлиза в практиката, да се загуби, да се заблуди, да се демотивира? Well, for me personally, I'm also... Лично аз винаги окуражавам хората да се движат със свое собствено темпо и когато ме питаш има ли някаква опасност или риск, разбира се, отговорът може да бъде и да, и не. Аз винаги окуражавам и насочвам хората да бъдат балансирани в своята дейност. По някакъв начин можеш да сравниш тази дейност с пиенето на алкохол. Можем да пиваме алкохол, можем да приемаме питиета и той може да бъде в някаква степен добър за нас. Можем да го използваме в своята социална дейност, може да ни отпусне и да улекоти съзнанието ни. Но когато започнем да пием по цели бутилки, тогава вече имаме проблем. Същото е и когато работите с енергия. Ако отидете твърде далеч, има потенциал и възможност, дори и опасност да изгубите своя досег с това, което около вас, досег с реалността. Част от философията на Шамбала, от ядрото на Шамбала е всичко да бъде в баланс. И ако трябва отново да се върна на аналогията между алкохола и Шамбала, ако по принцип не пиете дори една чаша вино, може да замае главата ви. Нещата стоят по същия начин и когато говорим за енергията и за енергийната работа, ако не сте свикнали с нея, дори малки количества енергия могат да бъдат твърде много за вас. Нека да започнем от там. Вие кога научихте за кашовите записи и от кога започнахте сериозно да се занимавате с тази тематика? Акашовите записи са едно място, в което първо ние можем да се докоснем до вселенските записи. Самата дума Акаша на санскрит означава небе или етер, а записи са записите, които са направени в това пространство. То е финно, невидимо, неосезаемо за нашите нормални човешки сетива. Но в същото време всеки човек, който пожелае да развие тази способност, може да се докосне до това поле на знание. Също така, акашовите записи са едно място, в което ние можем да се срещнем със своите висши аспекти, със своите ангели, водачи, учители. Това е място, в което може да се докоснем до фините светове и до високите измерения. Дори да говорим с тях, защото това са живи същества. Можем да провеждаме разговор. Тези разговори се наричат канализиране. Звучи доста тежко канализиране. Може би в утрешния ден то ще се нарича комуникация, защото аз абсолютно убедена, че всеки от нас може да развие това умение да общува с фините светове. Така че тези комуникации, този разговор е един път към вътрешно себеопознаване и развитие в абсолютно всяка една сфера на живота. А как се случват записите в тази вселенска библиотека, в тази огромна библиотека? Нашите излъчвания ли, нашият звук ли, кое всъщност записва нещата в тези акашови записи? Ще ви кажа така, както аз го виждам и го чувствам. Мислям, вероятно има много версии, теории по въпроса. Аз ще кажа едно към едно
нещата така, както аз ги виждам. Абсолютно всяко едно нещо, което излъчи като мисъл, дума, действие, бива записвано в акашовите записи. И в един или друг период от време, тогава, когато е необходимо и разбира се по преценка на нашите водачи, ние може да получим достъп до това знание. Това става в съвършения момент. Това значи са едни територии, в които няма нищо скрито покрито. Всичко е ясно. Въпросът е ние как можем да достигнем до тази територия и как можем, ако разбира се искаме, защото възможно е да има хора, които да не желаят да видят какво има записано за тях там. Може. Как можем да се научим да четем акашовите записи? Това на всеки ли е дадено да може да го прави? Убедена съм, че е дадено на всеки. Дали за всеки ще е еднакво лесно, това вече е друг въпрос. Като даденост, като умение, това е достъпно до абсолютно всеки един човек. За Друмовало да поговорим малко, като човек, който е основал Цветето на живота. He formed this organization in the... В края на 80-те той основа тази организация. Всъщност тогава много хора по цял свят преподаваха това учение как от мозъка да активираме полето Меркаба. Той получи тази информация от двама ангели, с които е имал и продължава да има връзка, както и от въздигнатите учители. През 2010 година тези учители го помолиха да направи нещо различно и той основа училище, наречено The School of Remembering или училището на спомените, на спомненето. И всъщност той тогава се върна към първоначалния начин за представяне на тази информация, която е била в началото на историята. Защото когато в началото на 80-те години тази информация беше представена, те я представяха по същия този начин, през сърцето, от сърцето. А това тогава беше известен проблем, защото хората тогава, в началото на 80-те години, не се интересуваха от сърцата си и на тези семинари много малко хора присъстваха. И това наруши до някаква степен баланса. И след това учителите като Меркаба започнаха да, като Дранвало, започнаха да преподават не от сърцето, а от мозъка. И тогава се появиха повече хора. И по този начин и организацията Цвете на живота се финансираше. Почти 30 години вече. И хората, които минаваха през тези обучения, също започваха да вземат участие, да обучават те от своя страна. Що се отнася до Меркаба, това е... Да поговорим малко за Меркаба. Да обясним на зрителите, които в момента за пръв път виждат това предаване, какво представлява Меркаба поле, как се активира. Меркаба е една древна дума, изградена е от три сегмента, три части. Меркаба. Мер е форма на живот. Ka is the spirit. Kara е духа. And ba is the body or the reality which is around us. Докато ба е тялото или реалността, която ни заобикаля. Така че Меркаба е въртяща се обратно на часовниковата стрелка форма, която съществува още от края на Атлантида, от тогава насам. 16,7 или почти 17 метра диаметър. Това е нейните размери. And it looks like a flying saucer. Да, и прилича на летяща чиния. И основата на това е звездно... Тетрадър. Звезден тетрадър. Which I'm wearing at my neck as a symbol. Това, което виждате, so че нося на врата си като символ. Нека най-напред да кажем, вероятно има зрители, които за първи път чуват за Шрам. Нека да обясним какво означава това, какво е това място, какво представлява. Аз не знам, те могат да отворят... Дай твоето определение. Да, аз няма да давам аз определение в никакъв случай. Много мои приятели ме питат
Абе, какво е ашрама? Как е в ашрам? Как изглежда един ашрам? Това е всъщност правилният въпрос. Как изглежда? И аз, моя дежурен отговор, винаги моя отговор е следния. В ашрам е като в рая. Моята представа за рая е това, което аз имам от приказките, от едно време, което баба ми е разказала, това, което пише в Библията. В рая има зелени дървета, много зелена трева, много цветя, простор, свобода и светлината на водача, който е гуру, както го наричаме, всичко мъдро и всичко хубаво, което има. Това е ашрама. Ашрама изглежда като рай. Много чисто, много красиво, много тихо и спокойно място. Място, което те предразполага, то е все едно един лагер, заграден, в който вътре се събират едни хора с еднакви интереси и виждания и така. И там човек има възможност да се уедини, да бъде насаме със себе си, освен, нали, в случай, когато, както сега беше йога, световната йога конвенция и годишнината на Бихар Йога Скул, тогава сега нямаше толкова време така да се уединяваме и да бъдем в молна, в пълно мълчание и така, но... Тоест не е била типичната атмосфера, да, която... но обикновено там в ашрамът те предразполагат в да можеш да се обърнеш към себе си, да осъзнаеш много свои негативни качества, много свои грешки от живота, който си допуснал, който живееш, грешки, които си допуснал. И това е част от пътя. Всъщност йога това дава. Научен или псевдонаучен метод за гадаене и анализ на характера е хиромантията. Прав ли е Аристотел, който твърди, че дланта е главен орган на тялото? Залагаме ли днес на линиите, формата, големината на ръцете и можем ли, както Юлий Цезар, перфектно да преценяваме хората по вида на дланите им? Малка тежест, укачена на нишка, това е елементарния уред, наречен радиестезично махало. Той е най-популярен при откриване на вода, но може ли да открие американски и руски подводници в Световния океан под погледа на специалист от ЦРУ? Може ли с това махало да поставим диагноза на болен човек и да го лекуваме? Положението на небесните тела, на планетите от Слънчевата система, дават ли информация за човешката индивидуалност, за събитията в държавата или света? Въпросите, които зададохме, ще получат отговор в следващите откъси от предаванията за хиромантия, радиестезия и астрология. А защо му е на човек да се вглежда толкова много в звездите и да смята, че те влияят върху неговия живот? Ами пак ще ви отговоря с светлината на съвременните научни проучвания. Като се вгледаме, да речем, в голямото нощно светило, нали, това е една от най-важните астроточки – Луната, всеки знае, че тя командва приливите и отливите, командва женския цикъл, изобщо всички течности. Нито един разумен лекар няма да седне да оперира през нощта, защото многовековната практика е доказала, че всяка една операция, която се върши нощем, застрашава живота на оперирания. Говорите за планираните операции, защото спешните случаи налагат да се оперира нощно време. Но те са винаги свързани с кръвоизливи, което изобщо всички течности. Има ли такава статистика, впрочем? Има, за нощните операции? Има, да. Много, много рисковани са. Те и всеки един хирург ги избягва. Като погледнем пак в светлината на системната теория, не може да няма свързаност между планетите, нали, от Слънчевата система. Дадох ви само един пример с Луната, но ето един друг пример ще ви дам. Сега, например, 11-годишният цикъл на Слънцето. Еми, нека да ви върна малко назад, 68-ма. Сега ще направим аналогия с нещо много актуално. 68-ма, парижките вълнения. След 11 години започна да се пропуква комунизма, солидарност.
Слънцето, този 11 годишен слънчев цикъл влияе върху политически и економически живота. След още 11 рухна комунизма. Сега сме пак в един такъв цикъл и виждате какво става. Арабска пролет, Софийска есен и така нататък и така нататък. И изобщо хилядолетните наблюдения, защото има писмени паметници, които доказват, че астрологията е на 5000 години, поне на 5000 години. Хилядолетните наблюдения ни учат, че в тази работа има нещо. Докато преди години имаше една такава псевдонаучна дисциплина, футурология, това, което е ненужно, нека си човечеството го изхвърля на буклука. Там отиде и марксизма, и какво ли не, и какво ли не, нали? Куп такива псевдонауки. Тъй, че ако си припомним старата поговорка, образованието ум не дава, но виж опитът, той не може да бъде пренебрегнат. Всичко това се базира на хилядолетен човешки опит, който действително не може да бъде пренебрегнат. Да. Забелязва ли се, лично аз смятам, че има такъв интерес, но вие като специалист да кажете, повишен интерес в днешно време към астрологията? Винаги в кризисни времена се отбелязва. И ако ви кажа кой го е забелязал, ще прихнете да се смеете. Плеханов го е забелязал пръв. Полукласикът на марксизма казва, че в кризисни времена човечеството обръща поглед към врачки, ясновидци, астролози и така нататък. И тъй като последните години бяха доста така тежки, най-меко казано, доста хора обръщат действително поглед към такива ни помощници. Пък и искрено вярвам аз, ще прозвучи като богохулство, че нито религията, нито психоанализата успяха да се справят с най-големия проблем на човека – страха пред смъртта. И много хора го съзнават това нещо. Те са си атеисти, макар че не го признават. Те и вече спряха да ходят и при психоаналитици, но и при астролози отиват с удоволствие, защото освен всичко друго, астролог и психотерапевт. Ако може няколко думи да каже за радиестезията като общо понятие? Радиестезията е за мен наука, и то сериозна. Вече 20 години професионално се занимавам с нея. Преди имах чисто любителски интерес. Дядо ми беше водар. Благодарение на него много кладенци има функциониращи до ден днешен. Покрай него се научих как се работи с пръчки, с багети, с разни такива инструменти. Вероятно има и ген в цялата работа, но през поколение някак се предават тия качества. Иначе в света термина радиестезия е въведен от французите. Луи Тюрен е един от големите в тази област инженер, който е написал доста капитални трудове, 8 книги на тема радиестезия. Инженер Стоян Бачваров е първият негов ученик, който е и превел Тюреновите книги на български език. 70-те години е създадено първото дружество по радиестезия във Варна, в България. През 90-те години беше пререгистрирано ново дружеството, тъй като в един определен момент, 78-ма година, старото е било закрито. До ден днешен функционира дружеството по физикална радиестезия, което носи името на един от моите учители, инженер Георги Йосифов Атанасов. Повечето радиестезисти в България, старото поколение, бяха инженери, хидроинженери, най-различни специалисти. Много геолози има с махало в джоба, много природолечители, лекари има с махало в джоба. Въобще това е материя, която е позната добре по света, а има почва и традиция и в България. Да започнем от длънта. Кои са основните неща? Вижте, те са доста, но хиромант или не е сериозен.